Romney, Gino, Asoso Capelantaki, Tuisu Karlafia, Oniki, pozdravil Perona Gina. И за Миро, за предателите. Дигай, майсторе. Asomande ginoce Shorta maie pimoste pia Ai besh pase mandeche Tu che tu la fia te pena Inna magi priatelite Останаха предателите, не гледате ли живота? Какви времена дойдоха? Забравихте ли детските години? Как пораснахме? Сега станахме големи, уж милионери, а фалшиви кратко. Нема приятели, нема никой. Само жената, до мене, децата, всичко друго е реплика. Одих е макерал, андаром, или пелин, е знат по-скоро шамо. Къде сте, приятели фалшиви? Къде сте, братя, братовчеди, роднини? Когато Ники имаше пари, са чували. Телефона не спираше да звъни. Живота е кратък, живота е кратък. Времето лети, косите побеляха. Днешно време, всичко е лъжа. Всеки втори до теб, само за пара. От бати Ники, жена ми кара живота напред. Що мъжът и до тебе не бой се? Бати Ники! За неговото семейство прекрасно, за неговите деца. Не забравяйте откъде тръгнахме и как, братко, започнахме. Стигнахме до пендарите, обръщахме си гръбе. Не всичко парите, бати Ники говори. Който си го може, може бе. Това е Ники. Тарикат се раждаш, тарикат не ставаш. Единственият цигани.